Здравейте, слушатели на канала. Отпуските лека по лека свършват. Лятото също се отива. И след двуседмичната тишина, когато ходихме на екскурзия в Китай, където разбрахме какво става с тамошния политически елит, днес сме отново на селско-стопанска вълна. Радостното е, че просто се появи човек, който също се запали от ентусиазма ми. Изглежда се оказа заразителен. И решихме да продължим темата за биологичните средства в селското стопанство. И след златоочицата и трихограмата, днес ще се спрем на друг аспект на биологичните препарати в селското стопанство. Днес ще се спрем на една много специфична тема – микробиалните препарати. Нещо, което тепърва ще навлиза. Не за нещо друго, а защото химията от година на година ще намаля и ще се използват по-такива препарати, по-щадящи препарати, които няма да дадат този ефект, който винаги сме очаквали. Да гледаме след себе си умрели вредители. И биологичните препарати ще придобиват все по-голямо и по-голямо значение. И затова с колегата Здравко Гандов решихме днес да се спрем на тази част от биологичните препарати и да ви разкажем за тях. Добър вечер, колега. Радвам се, че отново си на линия и се съгласи да продължим линията. Мерси. Здравейте на слушателите на канала. Радвам се да се чуем. Да продължим онази дълга тема, която така или може да завършим за първо биоагентите и трихограма, златоочица, той има и доста други, но ние си спряхме само на тях. Сега и както каза, тази вечер ще продължим и с микробиалните, но микробиалните са една много голяма тема, значи ние ще говорим само за една малка част от микробиалните препарати, едни, които произвеждат вещества, които потискат. Няма да говорим много професионално, дори не толкова, за да може да бъдем разбрани от по-голямата част от хората, които ще наслушат. Се надяваме, че ще бъдат и хора с малки градини, хора с големи градини и не толкова малки градини, защото ще бъдем полезни, както казваш в една детско предаване, за малки и големи. Колега, преди да почнем, мен едно ме интересува. Значи аз имам лични наблюдения върху малки площи и след като се работил вече разбирам, че доста време работиш в тази фирма. Имаш ли наблюдения? Биозащита, да. Имаш ли наблюдения върху големи площи? Големи площи, тук говорим над 10 декара, защото едно нормално стопанство в България, нали, с зеленчукови култури, който може да се поддържа от едно семейство или група семейства, е 10 декара, 10, 15 до 20 декара. Над 20 декара тези микробиални препарати има ли възможност да бъдат прилагани? Знаеш ли, не декарите са определящи, начина по който се прилагат ти определяш. Значи много фирми в момента в България предлагат такива микробиални препарати, но те ги предлагат като втора ръка. Значи фирмата е голяма, предлага химията и нещо там назад като допълнение предлагат и микробиалните препарати. И затова и малките имат малък достъп, защото голямата фирма не обръща внимание на малките. Защото първо, че микробиалните са отзад на опашката на продажбите и т.е. интересът към малките е много малък. И хората не са запознати. Второ, ако хората вземат да четат статии, понякога те са написани на висок стил и трудно ги разбират и обикновено големите фирми пък казват, корените така, ще подейства така и ще родят много плодове и приключват. И хората си казват, чакай, това нещо е като магия, то магия няма.
И то ги плаши. И затова е цялата тая неяснота. А пък в институтите и научните среди вървят винаги след иновациите. Те почват да говорят за нещо, след като го има вече на полето. Аз не съм чул някой да излезе по националната телевизия и да каже така. Говорят там някъде, примерно, някакво събрание, чул ги не чул. Сега да ти кажа конкретно. Примерно, ако хората обработват 10, 20 или 30 или 5, това няма никакво значение. Важното е да се приложи правилно, т.е. как да ти кажа, това е много относително смисъл правилно. Важното е да го напръскаш вредителя, да ги поставиш в земята в съответните дози, със съответната вода и по съответния начин, за да може да подейства. Сега ще ти дам един прост пример. Нали? Хората си мислят, че е нещо извънземно и го объркат край. Примерно, за да поставиш един бацилус субтилис, който е коренно обитаваща бактерия, но тя може да действа и отгоре, като споричките се активизират, ама ако ти ги заразиш растенията в ранна възраст, след това сложиш по време на вегетацията един-два пъти, може да разчиташ на ефекта, който пише и в големите книги, в малките книги, т.е. да имаш добър ефект. Но ако ти чакаш растенията да се разболеят и ги обработваш тогава с бацилус субтилис, ти няма да постигнеш нищо. Значи в първия момент, в първия случай ти ще видиш един добър ефект, хората ще останат доволни. Във втория случай хората пак са ги ползвали, но са недоволни. Аз за това говоря дали е правилно или неправилно. Не, че е някаква магия, просто трябва да се използва преди заболяването, за да може да видят ефекта. Същото ние говорим и примерно да ви кажа и за кой да говорим. Примерно за Боверия басиана. И тя нашумя последно много. Значи тя по същия начин. Няма да чакаме, айде да ви кажа един нашумял вредител, черната сладка. Ние няма да чакаме златката да стане хиляди бройки и тогава да обработваме. Хубаво е да се обработват площи предварително, независимо дали са 5 декара или 10. Говорим примерно за една градина. И обработваш почвата, тъй като ларвите част са вътре в почвата и след което можеш да обработваш растенията. Значи дали ще пръскаш 5 или 10 декара, разликата е само в труда. Няма никакво друго значение и в желанието. Но ако ти напръскаш предварително, знаеш кога ли ти златката и напръскаш възрастните, нали, фаниш ларвите в почвата, напръскаш възрастните, тогава вече можеш да очакваш един много добър ефект. Но ако ти пръскаш, когато примерно златката е излетяла и примерно тя си търсят мъжка с женска и хвърчат, търсят се нагоре-надолу и ти пръскаш, а в почвата пръскаш, когато не трябва, примерно зимата, когато е студено, или примерно пръскаш там, където не трябва само една линия, а не навсякъде, защото тя гледа да легне до дървото, но въпреки това не е гаранция, че няма да легне и по-надалечко 50 см. Аз за това го говорят тези неща, че колкото повече обработваш с такива микробиални препарати от рода на живи организми, бактерии, гъби, толкова повече увеличаваш вероятността да се сбориш с твоя вредител по естествен начин. Така че няма никаква разлика дали са 5, 50 или 100 декара, разликата е в цената и в начина, по който обработваш. Тоест по-трудно или по-лесно. Не, виж, аз го поставих така въпроса, защото айде да дойдем в това време, все повече нашумяват тия приказки за тъй наречен хранителен сувениритет и подкрепа на малките производители. Малките производители говорим точно до 20 декара. 20 декара в зеленчукопроизводството. И точно за тях може би бъдещето предвижда все по-голяма подкрепа и то означава, че те ще имат възможност да купуват такива биологични препарати и затова нашата беседа в момента е актуална, защото ние ще ги запознаем с алтернативата на химията, която малко се познава, а и дето ти казваш, научните среди малко така подхождат с едно пренебрежение към селскостопанските производители и това дава възможност на... То не е пренебрежение, по-точната дума е неглижират нас. Те научи ние не съществуваме.
Разбираш, че аз така го дела го на институти и производство. Те работят така, все едно, че няма производство. Казват го на някой, кой някой. Нали? Аз така го приемам, че те нас така някак си са оставили в една затворена улица в дъното. Аз така го приемам, нали? Няма значение, да, И тези хора, значи някакси и научните среди не искат да рекламират, няма го това чувство за реклама в нашите научни среди. Много пъти, аз за това се зарадвах, че ти се съгласи да говорим по тая тема. Много пъти съм им предлагал, те очакват едва ли не някакво студио, няма тая разчупеност, разбираш ли? Някакво студио, където ще седнат, ще изнесат една своего рода лекция, ще покажат колко сме умни и колко сме учени и толкова. Няма го този диалог, който примерно сега ние с тебе водим, приказваме, обсъждаме твоя, моя опит и всичко друго. Знаеш ли защо го правят? Правят го, защото нашия разговор ще се слушат много повече хора, ако аз им кажа това, което искат да чуят. Например, сега, ако ти кажа, пример, че боверията пръски, ще умори всичко, ще извадят триколта с големи ябълки, червите ще умрат, сензация, и ако всяка втора дума ми са тези, аз ти гарантирам, че много хора ще наслушат и ще станеш сензация в интернет. Но това е подвеждаща реклама. Аз за това искам нали, да говорим за неща, които могат да хората да ги ползват, макар и някои да не могат да наразберат. Примерно сега ще ти кажа всичко това, което ние го говорим за боверия, за метеоризъм, за което ще говорим в момента, нали, след малко, за бацилус турингензис, за бацилус субтилис, всички тези бактерии и гъби, нали, тези продукти, така да ги кажем, в селско стопанство, те са лицензирани и са разрешени и ги има, те са в законодателство, ги пише, те са разрешени, дори пише кое за какво е. Имат си съответното разрешително, но хората нямат достъп и те не са задължени един с една градинка да знае, че примерно бацилус турингензис е разрешен за борба и той е абсолютно безвреден и абсолютно заменим, примерно кораген или някои от нея другите системните, които са частично проникващи. И има си такава регистрация и за малките производители, които искат да се развиват, могат да си ги ползват. Не? А пък големите фирми, те ги ползват, само че тяхните фирми, откъдето купуват, за съжаление, защото те колкото големите фирми са тарикатни, така, нали, обичат да бъдат напред и така да плащат малко, на тях им ги продават в комбинация с други пълнители, които не вършат работа, ама да им вземат повече парите, има то си тяхен проблем. Затова казвам, че на малкия производител бацилус турингензис в препарати, които са регистрирали, той може да си работи. Плюс това, когато работиш, примерно, сега конкретно говорим за бацилус турингензис, не е задължително той да пръска на 10 дена, просто е необходимо да бъде напръскано растението, така че като отиде една гъсеница да се храни, да попадне с поличката и отиде в тялото. Нали? Процесът е много лесен и за обяснение и затова сега няма някой очаква от края, реших проблема и така, значи няма 100%, няма магия, това е част от борбата, но тази борба е днеска пръскаш, утре се храниш, нали? Това не ти пречи. И в такъв смисъл ти казвам, че малките са много гъвкави, но нямат, как да ти кажа, нямат, как да ти го кажа по-точно, няма нишката, която те достигнат до правилната информация. Те много се интересуват, много ровят в интернета, нали, и всичко. Само, че големите фирми си имат отделни отдели, които ровят, намират съответните фирми, законодателство, което им дава преднина. Примерно сега нашата трихограма, която е производството, се прави от фирмата, нали, тя е субсидирана от държавата. Това малките хора, те не го знаят, те не могат да кандидатстват. Под 5 декара не могат да кандидатстват. И златоочицата, също, която се произвежда от нашата фирма, нали, тя също е субсидирана. Но хората малките, те не знаят, нали, като ще го закупят фактурата. Нали, тоест, нашата фирма Organic Invest е инвестирала да направи нещо, което е регистрирано, така и тя продължава, нали,
по същия начин да инвестира, за да може те да бъдат регистрирани. Също така сега новите препарати, които ще съдържат и бацилосубтили и другите, по същия начин ще бъдат регистрирани, за да могат по-малките фирми над 5 декара да си ползват съответните там плащания, които им позволяват, нали, защото в крайна сметка за градините тази задатка също регистрираха тези гъбните паразити от рода на Боверия митарижиум. Нали, те до тази информация е трудно достига, защото нямат, някои намират, други не и така. В такъв смисъл за тях е по-трудно. За големите не, защото те имат отдели, ровят се, имат пари, средства. Но на малкия и такива предания като нашите, който се интересува, може да ги чуе, нали, да се порови, за да види. Те имат такива укази, членови и така нататък. Ще ги намерят в интернета, не е проблем. Не, аз само един факт ще те цитирам. Това, че събрах на едно място примерно информация за тъй нареченото градско земеделие и нетрадиционни средства за растителна защита, този селско-стопански канал, който ти видя, който, нали, си има определената насоченост биологично земеделие и малкото земеделие, просто избухна. Избухна в такъв смисъл, че наистина, че креташе, няколко месеца креташе, защото и аз не знаех каква насока да му задам. Избухна за 2 месеца, увеличи на едно 100% самите абонати на канала. Значи моят съвет е, трябва да се мине на практически съвети. Значи аз ще дам една насока. Примерно спряха обеззаразяването на почвата, едно време се обеззаразяваше много с химия, базамид, гранулат и така нататък, да не ги споменаваме вече махнатите. Те са 3-4 химични. Сега ги махнаха и останаха няколко начина да обеззаразиш почвата. И единия, аз ще им подскажа, това са практически съвети. Това е примерно остатъците от зелето. Много хора, когато примерно гледат декар, 2 зели, хвърлят ги, не трябва да се хвърлят, те се заорават. И примерно, когато сложиш такива бактерии почвено обитаващи, които спомагат за разлагането, се отделят едни такива вещества, които действат отблъскащо на нематодите. Значи това се е ползвало още на времето и така нататък. Тези вещества по-късно са в основата на производството на химични вещества. Значи природата е създава определени неща, ние създаваме химия, сега махаме химията и отново се връщаме на природата. Така че това са едни практически съвети, които хората могат да ги ползват. Те не са проблем, не са 100% решение, но са решение, което като махнеш химията, те нямат избор. Затова ти казвам, че ако минем на такива практически съвети конкретни, аз смятам, че хората ще отвърнат много така, как ти кажа, благодарно от тяхна страна, т.е. много от хората ще се интересуват и ще задават конкретни въпроси и ще търсят конкретни отговори, тъй като много хора от фирмите избягват конкретните въпроси. Това е най-големия проблем в момента. И науката, и големите фирми избягват конкретните въпроси. Ще кажа и защо ги избягват. Те ги избягват по една проста причина, че когато кажат нещо, хората ги държат после да бъдат отговорни. Тоест, като им кажат нещо и то не се случи, те хората викат, ето виж, не се случи. Може в някой случай да е така, може и да не е така. Но ти на човек трябва да му обясниш кои са ползите и какво може да очаква. Няма магия в тази цялата работа, няма. Просто има работа на едни животинки, които работят, свършват се и се получава един добър ефект. Дали той не е 100%, но все пак е ефект и е по-добре от нищото, което някои хора правят. И така в общи линии, нали, за канала. Практическа насоченост. Така, да минем конкретно. Сега, идва есента. Есента е преход, знаеш, между зеленчуците, които са се гледали лятото и тези, които предстои зимния период. Да. Зимния период, също така и житните култури вече са прибрани. Какво на този момент можем да препоръчаме като микробиални препарати да бъдат използвани от селските стопани?
Знаеш, сега ще почнем първо с тези житни, защото те житата ги махнаха, балираха, сега ще изорат, ще подготвят. Сега първото, което те трябва да направят, те семената, ако те си ги произвеждат, да си ги обработят с някакви вещества, които ги предпазват долу в почвата, така наречено. Тъй като вече няма обеззаразители химични, това повече няма да го повтаряме, и те трябва да го обработят с някакъв препарат, дали ще е бактерия, гъба или микробиални такива остатъци от производството на тия бактерии и гъби, за да ги дадат един стимул. И начините какви са? Първо, обработваш ги с Bacillus subtilis, за да махнеш стреса, който ще получат от Pythium fusarium, ризотония, който ги чака. Също така ги обработваш и с азот фиксиращи бактерии, които са готови при проникване да почнат да работят, в резултат на което да направят средата по-благоприятна, добър растеж, оттам да увеличат възможността за образуване на оксини, гиберлини и всичко това, което трябва за един добър старт на нашите есенници, примерно на житата. Така, с тях долу-горе попривършихме общите култури. Сега, с тези, които са на полито, които прибират доматите, вече и сента ще дойде, те трябва да махнат тези, да изчистят добре насъждения от домати краставици и да обработят с Bacillus subtilis. Значи, това е една много добра бактерия, която е почвообразуваща. Пръскат си го с Bacillus subtilis или с препарати, които ги съдържат, орат и остават почвата да си почини. Някой от тях ще каже, да, баш ще е салата, да. Правят разсъда, отново заразяват с Bacillus subtilis и сеят. Значи, с тази бактерийка може да се предпазиш доста добре от Pythium fusarium, ризотония, която са основни корени проблеми при листните зеленчуци. Говорим за спанаци, говорим за салати, говорим за руколи и всички уния, които ги сеят и в оранжерии септември и навънка. Като вземат да никнат, имат един сериозен проблем, почват едно мокро гниене и такива неща, отново могат да си ползват субтилиса отгоре. Могат и да ползват и субтилиса отгоре, говори за напръскване на листната маса отгоре. Точно така. Сега някой ще каже, Тус говори, че ги слага в корените и ускорно изведнъж се появява и отгоре. Да, първият момент годинче, когато аз го и аз първо създавах това. Чакай, тя коса и какво става? Значи пръскаш отгоре, няма влага, тя минава в спяща форма, така наречената споричка, и стои чака. В момента, в който сутрин има роса или дъжд, тя се активизира, обаче до нея се активизират и спорите на бялогниени, сивогниени и тем подобни неща, и веднага тя става конкуренция с тях. Тоест, вероятността да се зарази многократно намалява. И оттам иде ефекта, нали? Тя почва да се храни с тези остатъци органични, които остават, и вероятността намалява. По този начин имаш и чисти растения. И в общи линии това може да правиш ти долу-горе до нова година, когато температурите вземат да падат, и с субтилиса приключиш, защото температурите падат отгоре, но тя продължава да работи отдолу. Тоест подобрява микрофлората долу в почвата. Извинявай, тук ще те прекъсна пак. Ще те прекъсна пак. Искам още едно уточнение, което смятам, че е важно. Когато слагаме субтилиса в корените, там има една важна подробност, която много от стопаните не я спазват и идват и казват, няма резултат. Нека да уточним едно нещо. Нужно ли е предварително преди да бъде разсъден разсъда, нужно ли е тази бактерия да постои няколко дена, да бъде активирана и тогава да бъде вкарана в почвата? Или... Да. Това искам да уточня. Да, значи бактериите обикновено, аз съм привърженик на лиофилизирането. То е изсушение, а не е разредение, не че има нещо, те са в един разтвор, който така, той съсипва и може да го задържиш един ден, слагаш се топла вода, разтваряш си го и го оставаш да се събуди. Той е един вид като маята, той започва да работи и чак тогава го слагаш. Не че е проблем да го разтвориш в момента и да го сложиш, но много по-трудно ще заработи вече, когато е долу. По-трудно, по-бавно. Хубаво е да го активизираш преди да го сложиш. Значи, приемете, че Bacillus subtilis е като, примерно, вие много сте слушали за триходермата.
не трихограма, триходерма. Тя е, значи, принципа един и същи, но тя е вече гъба. Аз съм привърженик на Bacillus subtilis, защото смятам, че е по-агресивен, т.е. по-бързо действа, повече издържа, по-добро е действието на Bacillus subtilis. Не, че триходермата е по-лоша. Аз от моя опит, работил съм и двете, съм си харесал Bacillus subtilis. Затова и много често ще ме чувате да говоря за него, а не за триходермата. Триходермата същия ефект, които са фенове на триходермата, да се я ползват. Това, което говорим за Bacillus subtilis, по същия начин се разсъждава и за триходермата. Така, сега, когато обаче, примерно, есента е топла и септември месец, пак има листогризищи гасеници, тъй като сега времето се промени, те дадат до октомври, до ноември и е хубаво да си ползвате Bacillus thuringiensis. Значи, съдите си салатката, слагате си спанака или руколата и в един момент гледате или зелето ви още стои на полето и расте и гледате листата надупчени, задължително Bacillus thuringiensis. Това е една грам положителна бактерия, която твърдо се открили в почвата, по-късно вече я синтезират и ние ползваме и в препарат, който се напръсква, попада по растенията и вече когато растението е покрито с тези спорички, гасеницата отива, храни се, поема бактерията и тя вече разгражда отвътре навънка до няколко дни. Хубаво е да се използва в ранните етапи на гасеница, т.е. не да чакаме да се появят големи, мазни, хубави охранни гасеници и тогава, тъй като по-добър ефектът е в началото. Така, след което, нали, ни трябваше преди да обработи почвата, говори ни за една друга Боверия басияна. Една много интересна гъба. Тя обикновено, като кажем нея, тя върви ръка за ръка с една друга гъба, тя се нарича метаризиум. Значи двете гъби действат малко по различен начин, да не кажем много, ама ефектът е един и същи. Унищожават ларвите, които са в земята. По същия начин можем да ги ползваме и горе, както говорихме и за Bacillus subtilis. Но те са вече в другия сегмент, действащо инсектицидно. И така, първо обработваме почвата, обработваме разсада с Bacillus subtilis, обработваме с басияната почвата и с, ако искате, може да сложите метаризум, обработвате хубаво почвата, съдите си разсада и може да си го напръскате и отгоре с тази комбинация, която я правите отдолу и чака. Значи напръскани вредителите, трипсови, бръмбари, разни други, примерно въшки или така наречените скакалци. Няма да влизам сега точно как е действието, но басияната доста добре им се отразява, паразитира върху екзоскелета, изтегля водата и те почват да умират. Докато метаризиума има друг, той прави така, прониква вътре, прави едни такива, първи момент, че помислиш, че се оплявени пайжинки, такива стават като плесен и пак умира. И какво се получава, че долу в почвата намаля първо трипса, който има няколко поколения, намаля ви въшката, която пръскате отгоре и в един момент установявате, че не, че ги няма, но са толкова намалели, че на вас почти не ви прави впечатление, че съществуват. Това е важното нещо, което трябва да направи човек. Аз и за това, когато говоря, ви казвам, че тези препарати съществуваха и наред с химията, само че на времето те бяха отритнати там някъде във ъгъла, ползваха се само в отделни случаи. Сега обаче хората, когато имат достъп до тях, защото на времето и бяха и по-скъпи, защото производството им беше по-скъпо, тъй като се ползваха по-малко, сега вече не са толкова скъпи, дори в някои случаи са много по-евтини от химията. Мога да ви дам един прост пример. Примерно има един продукт с, кой да каже, найде, да ви кажа, моя любим Bacillus subtilis, той се слага по 30 грама на декар. Примерно при една цена 200 лева се получава 6 лева. А вие ако ползвате, примерно да ви кажа, кой, един почвен фунгицид, който е пропланда. Значи пропланда литъра е 60-70 лева,
да ни се лъжа, слага с 100-150 грама и отива ти вече на 7 лева и то е за 3 до 4 дни. И той задължително се ползва и с други комбинации. Ако ползват има аналог негов на Агрия, там дозата вече отива на 300 грама и там скачате на 20 лева. Докато при тези микробиални препарати, при анусоптилиса, много е важно количеството, каквото е вътре в бактериите в единица количество. Примерно, да ме разберете. Ако приемем, че в 1 грам има 1 милион. Нали? Едно, ако приемем, че в 1 грам има 100, е съвсем друго. Нали? Това са бройките, те обикновено всичките са изписани на етикета, с там 10 на 10, 10-11, там отива вече 10-12 милиард и така нататък, но това са по-такива професионални неща. Мисълта ми е тази, че концентрацията на бройката, когато е голяма, ефектът е значително по-добър от проплан. На времето се ползваш и други препарати, сега да не ровим стари работи, те вече ги няма, но с тях се достига едно добро така представяне. Сега, ако говорим за другите, които са от рода на боверията и на метаризиума, там опита е вече по-малък, тъй като те навлизаха доста сериозно през последните години, но предполагам, че и те ще покажат много добри резултати в почвата, ако се прилагат редовно и пръските отгоре, тъй като последната година моите наблюдения, много хора останаха доволни при борбата с черната сладка при растенията, при овощните градини, извинявайте, с боверия и метаризиум. Значи има добри отзиви от големи производители, няма да им казвам имената, но ако чукнете в интернет, вие сами ще ги намерите и да говорят добри работи за тях, което показва един голям производител, за да го каже, значи наистина е видял ефект. Малките производители много бързо и лесно са готови да приемат новостите, защото са на малки площи, финансово изглежда добре, докато големия, за да каже да и да го ползва, е малко по-трудно. Повече разговори, повече средства инвестиции, нали, там нещата са малко по-сериозни. И затова есента това задължително трябва да го направите. Сега има една подробност, че много от хората, ако не 90%, ще кажа, чакай, ти говориш за питиум, фузариум, за въшки, ама нищо не каза за нематодите. Нали? Аз нематодите обикновено ги оставям в една група отделно, защото те са като приятел до живот. Ако изобщо са приятели, но да кажем приятел по принуда до живот. От тях махани и отървани няма. Докато при питиум, фузариум може да ги направите в едно добро такова състояние да не ви пречат, но нематодите винаги ще има периоди на възход и на падение. И много е важно да не забравяме азот фиксиращите бактерии. Иначе много от фирмите, нали, предлагат много неща. Аз специално в фирмата, която работи Organic Invest Биозащита, сме се концентрирали върху няколко основни неща, нали, които са за корените, за тяхната защита. Нали, говорим за тези Bacillus subtilis, говорим за тези, които са за грижещите гасеници. Говорим за тези, които са в корените басияна и метаризиум и с това завършваме. Тоест, те са 4 продукта, които върват заедно и фирмата ще ги предлага в един комплект, в който да можем да завършим един цялостен процес по отглеждане на зеленчуци и на след и повърхност. Няма да бъдат обхванати на 100%, на 50%, но ще бъде един добър екип, който може да подаде ръка на производителя. Тъй като няма алтернатива биологическа на гризещи, освен Bacillus thuringiensis. Нали, то е с доказани качества и при подходящо количество, нали, бактерии в единица площ, т.е. препарата е супер, готин, ще свърши добра работа. Така че това може да кажем, че ще им трябва до Нова година. След Нова година вече ще се починат, ще се отгледат нещата и след Нова година
тези всичките неща могат да ги повторят, но задължително тогава трябва да помислят и за нематодата. Това е един много сериозен неприятел и там нещата са много малко, за съжаление. В момента няма кой знае колко възможности. Едната от възможности, които ние ще се опитаме да направим, е да работим с едни бактерии, които са малко по-особени. Ще видим сега, нека когато влезат на действие. И аз придобия малко опит, защото специално с нематодите нямам толкова достатъчно опит, за да говоря в първо лице. Така че с течение на времето ще направим, може би след няколко месеца, година, ще направим специално предаване за тези нематоди. Затова и с колегата се разбрахме, че ще говорим само за тези, които можем да дадем практически съвети за метаризиума, боверийката, за Bacillus thuringiensis и за Bacillus subtilis. Така че, колега, ако има някакви въпроси конкретни... Конкретният въпрос, който искам да ти задам, нещо за болести, които се появяват, все пак тези бактерии могат ли да се използват или органик предлага и други препарати, които могат да се използват за болестите? Значи, аз сега ще ги направя в няколко групи, кратичко хората ме разберат. Значи, тъй като фирмата може да предлага голям набор, но той е като на едно заведение, има много голям набор от храна, ти просто се объркаш в менюто. И затова фирмата прави няколко основни неща, с които да подаде ръка на производителя по най-ефективния и прост начин. Примерно, при всяко едно растение, дали ще е с лята повърхност, дали ще са зеленчукови, проблемите в почвата са доста сходни. Това са ризоктония, фузариум, фитофтора, сивогнини, алтерналия, бактериоза, бялогнини. Това са основните неща, които ги натискат. Всички тези болести, това са само част, една малка част, се потискат от Bacillus subtilis. Т.е. поставени по правилния начин, в правилното време, с обработките и така, ти ще постигнеш един много добър резултат. Т.е. на времето имаше едни препарати, които се ползваха с дълги карантини, работи вече ги няма. Почти няма какво да сложат за тези отдолу. С много кратко последствие, с кратка карантина или по-дълга карантина, но с много кратко последствие. Това е за Bacillus subtilis. Докато Bacillus thuringiensis, той пък е за гризещите. Той е всички онея ларви, които са от мухи от пеперуди, извинявайте, и мулци, всички, които са гризещи, Bacillus thuringiensis е там. Не случайно Bacillus thuringiensis е в част от борбата с трихограмата плюс Bacillus thuringiensis при миниращия мулец, при ливадните пеперуди, при гризещите, които са по слънчогледа, при царевицата. Това са основни неща. Особено в последните години има статии, които основно се ползва и Bacillus thuringiensis за комарите и при коризищата. Но в България много малка информация има, тъй като големите, които правят борбата, те не я изнасят. Тоест, преката борба може да знаят хората, агрономите и собствениците, които ги правят на големи масиви и в оризищата. Това, което ви го казвам, е част от личен опит, част от неща, които се четат по статии, които се обявяват в Германия, в Испания и така нататък. Тъй като много от препаратите ги има на западни. В България единственият препарат, мисля, че Аметица предлага Арапакса, Дипела и сега ние ще предложим нещо, което ще бъде. Басияната, боверията, заедно с метаризиума, те се явяват като алтернатива на инсектицидите. Значи,
Някой ще каже, добре, ти що не ги убиват инсектициди и нещата да станат много лесни? Да, и аз мисля, искаш, но в нашето законодателство европейско така е направено, че има регистрации, има определени редове, които, примерно, препарата, за да го пишеш инсектицид, има много дълъг ред. И те обикновено затова пишат толови и така, и става малко с едни заглавия, дето хората се объркват. Не, че производителя не иска да го напише, но е свързан с една много сложна процедура, а те искат много бързо да дойде на пазара. И оттам иде това неразбирателство, защото много лесно ще бъде да пишеш, примерно, Боверия басияна и инсектицид и хората вече го знаят. Но това не можеш да го направиш, тъй като по нашето законодателство такива неща повече не са разрешени или второ, ако има такава възможност, процедурата е много дълга. Зато и аз обяснявам на хората и на тези, които се интересуват, че ефектът е такъв. Тоест, те са един вид аналози, но те трудно ще го намерят. Няма кой представител на фирма отиде да каже, нали, че те са еди така. Оттам иди и хората и това не разбирателство. Оттам хората не го разбират. Но практически те се явяват като естествен такъв инсектицид в природата. Ако го приеме по този начин, нали, за да хората да ме разберат. Нали, става дума за Боверия басияна и Митарижиум. Тъй като ние нямаме много. Има и други биопрепарати, които се водят, нали, също така от Невена и от другите правят. Понякога обаче биологичните препарати се явяват като химическите чистят всичко подред, както положителните полезните организми, така и вредните, което може да са биологични, но това не значи, че са полезни за полезната флора и полезната ентомология. Тоест ще унищожат и полезните организми. Затова микробиалните препарати са много голяма част и говоря само за една малка част. Преди години работих във фирма, която нали, също произвеждаше микробиални препарати, само че там принципът беше друг. Те продаваха продукта, който се отделя в резултат на борбата на хищника срещу вредителя и те продаваха този продукт. Тоест, за да им стане на хората ясно, примерно пеницилина отделя съответният продукт или вещество, което убива вредителите, именно това вещество продаваха, както при антибиотиците и нещо подобно. Само че те не могат да го регистрират и отново беше като ЕЦ и един цирк и ни такива работи ставаше. Докато сега при тази фирма с органики и вест, нещата са много лесни, защото пишеше си трихограма, пишеше си златочество, пишеше си ефекта кафе и за това сегашните продукти, нали, дано всичко е окей, са бъдат регистрирани като продукта. Може да се види какво съдържа точно, а не да има и други прибеси и хората да се объркват. Просто си пише това и хората знаят. И така в общи линии за тези препарати, които са един вид като аналози на химическите. Това е една много малка, ако не взех да говоря, знаеш колко много има, но аз съм за това и до някъде, не че са сърдит, с едно недоверие към научните среди, защото много е важно вместо да седят и да говорят разни работи, да си направят едно такова, как да го водят допълнително обучение на специалистите, специално с тези неща, допълнително с гъбните препарати, допълнително с тези почвоботащи. Аз имам чувството, че те вървят след събитията. Когато западните фирми пробият, тогава те започват да работят. Аз ще ви кажа, значи първата фирма, която, нали, работи микробиари е Аметица. И мога да говорим фирмите. И тя много години работи. Това може би да е било и 7 и 8 година. А тогава нищо не се говорише за микробиални, за биологични и за тем подобни. Нали. На много късен етап. Аз съм започнал да работя с една фирма Arvensis. Тя продължава да се е на българския пазар, продължава да си продава и това беше 2013 година. Тогава институтите също мълчаха. Те почнаха да говорят последните 2-3 години, когато народа взе да ги пита вече. Деца вика, виж, очи в очи. Тук бих поспорил с тебе за Митица. За Митица бих поспорил с тебе, защото
ще го кажа публично, бях една година там, при тях в Розлог. Откровено да ти кажа, разочарован съм. Разочарован съм, такъв смисъл, че отвътре нещата не са такива, каквито са. И... Предполагам, виж, защото са колеги, пазара е за всички. Дето казват, нали, да победи по-добрия. Има неразбирателства. Аз съм убеден, че не всички фирми е всичко окей. Сега сигурно и при тях има неразбирателство, но аз говоря общо, нали, говорим за нещата, така смисъл, искам да ти кажа, че бих поспорил с теб за това дали Аметица са първи. За мен, значи аз говоря, приемете го като от първо лице. Значи аз говоря от първо лице. Това, което аз съм го видял от моят опит. Защото аз съм много говоря от 1994 година с земеделие, с биологичен продукт за първи път с бръсках 1998 година за първи път. 2007 година вече сериозно потърсих решение от биологичен продукт. Говорим за Субтилиса и триходермата. Те бяха първите два продукта, защото химията тогава не можеше да се справи. Тя и сега не може да се справи с ризотонията, фузариума и вертицилиума при пеперите. А за Субтилиса, аз поне за моите години съм се справил доста добре. Няма да казвам колко процента, защото хората се хващат, но чудеса няма, но съм се справил доста добре. Нали, повече от добре. И за това ти казвам, че го казвам от лично така, първо лице за Аметица. Сега предполагам, че има и други. Аз съм по-доволен от Арвест. Тя беше първата фирма, която направи обучение по отношение на биологични препарати. За първи път те дойдоха и ви обясниха какво значи микробиален препарат, макар че скриха много неща. Какво представлява микробиални, какво е еди какво си, след което вече след 2-3 години аз доразвих нещата, като ги научих от института. Нали? Искам да ти кажа тук, че аз бях дипломант в катедра, където се катедра микробиология на сегашния селско-стопанския университет, тогава ВСИ все още беше, защото 95-та съм завършил. Бях дипломант и тогава ще го кажа това име, доцент Младен Найденов. Той тогава беше главен асистент. Той работеше върху триходермина и дисертацията му беше върху триходермина и той беше изпитвал върху оранжерии в околните градове. И макар че сега триходермин не се произвежда, нали, виждал съм му действието практически, така че успоредно с това, което ти си виждал, е вървяло и развитието на триходермина е вървяло. Предполагам и за това се ядосвам, защото триходермата също си има нейния дял. Въпросът е, че някой трябва да го хвани, да го разработи това, което този доцент, професор го е направил, да го вкара в производство, защото научната работа е едната част. Връзката с земеделието е другата част и самата развитие, самото разпространение, самата работа изисква много време и тя не се прави. При него той го е направил. Той го е направил, защото... той се е свършил неговата работа. Само, че не е внедрено и не се произвежда, което е много лошо. Аз затова най-много се ядосвам и затова и в момента сега виждам, защото съм в пазара с биоагентите и виждам едно такова недоверие в хората, една неприязан сега, че има някой, който произвежда биоагенти и се съмняват и гледат и пипат, нали? А когато ти им го докараш от копър, примерно, или биобес и те веднага с такава охота, с всичко и като ни литнат, после пак се разочароват. И аз това не мога да го проумея. Нали? И идва един български производител, даваш му шанс да работи, дайте му шанс. Нали, отвори така, дай възможност, никой не е казал на 100%, но дай някаква възможност тези хора да произведат. Както и за триходермина. Искам да ти кажа, че по негово настояване беше направена лаборатория за производство. Защото аз лично съм изпитвал, имах така около 1 декар зеленчукова градина и лично той ми е давал да го изпитвам.
и съм виждал действието му и за грозда, и за много други неща, но сега той е включен в други препарати, доколкото разбрах последно, защото тези дни се чух наистина с него и исках да разбера доколко ще е актуално това, което ще кажа. Но, значи в момента аз мога да говоря за преди години, преди 5-6 години, когато не 5-6 години, но 10 години, когато съм го ползвал това нещо. И той продължава развитието на препаратите. По негово настояние е построена лаборатория в института, където се правят биологични препарати. Това е много... Но той няма възможност за реклама. Сега тук не искам да навлизам в подробности и аз, защото мога да засегна и хора, които са лично мои познати, но той е един от хората, които също трасират българския път в биологичното производство. Сега той за него може да звучи много хвалествено, но той е един от хората, които винаги е настоявал и винаги е държал на биологичното производство, на производството на биологични препарати в България. Аз за това ти казвам, че просто държавата е абдикирала. Тя оставила пазара сам да се регулира. Но нали знаеш, че на един пазар като нашия, който е разкъсан, раздробен и нямаме производство сериозно, външните много лесно влизат. Нали, аз гледам голямата фирма испанска Арвенсис, дойде с хора, назначи автомобили, телефони, мащабно и атакуваха. Докато нашите фирми, които са бъдат, те подхождат плахо-махо и нашите производители казват, то тук и да е с тази чупена плато и това. Гледат продуктите, как гледат именно фацата и така нататък. Те за толкова години можаха да се обидат. Големите пък фирми имат и такива очаквания извънземни, които могат да се получат, защото аз давам пари и искам резултати. Дали, и те си прави от една страна, но и видим вид, те очакват чудеса, макар че знаят, че не могат да се случват. И се получават и такива малко разминания, докато си влезат нещата. Но аз, според мен, ако държавата е на место, тя трябва да застане и да подаде ръка на фабриките, на производството, науката, която работи именно в тази част. Ето. Има един професор, прави триходермата, тя трябва да бъде предложена, за да може да се продава. Има една фабрика, която да й продадат ръка. Знаете ли колко трудно става една регистрация? Примерно за нашите продукти, тя е много добре действа за пеперуди, доказано е, с всичко е вече и не можем да отидем да се приборим, да се използват за така наречените борова проституционка в по-големи мащаби. Сега, нали, да не навлизаме, има и други интереси. Затова казвам, че държавата понякога е мащиха, а това дава отражение на малки. Да. Ще кажа как дава отражение. Примерно сега, ако има една програма, която да е сапорт на фирмата, която да окаже влияние върху развитието на проституционките в боровите гори, хората, които живеят покрай селата и хората, които живеят в края, близо до горите, много лесно могат да се включат с едно искане. Кмета идва дрона, обработва една ивица километър и половина около селото и хората ще пристанат да се притесняват. Но тъй като държавата няма никакво отношение, ни се интересува, кмета няма пари, другия няма и в един момент хората идват, поръчват си биоагенти от фирма Organic Invest Биозащита, накачват ги по боровите, кой може да фърля капсули, фърля и какво правят, защита там едни 50-100 метра и където има ефект има, където няма, защото те идват и от другаде и става белята и в крайна сметка нито вълка е сит, ни таглито е цяло. По проста причина, че примерно нещо държавата не ще да окаже сапорт да решим проблема по-генерално. Затова ти казвам, че не решението на един въпрос генерално дава отражение на малките, не на големи. Защото големия много лесно ще го решим. Докато малките стъпанства, които са покрай горите, има едни хора, женички, постоянно си поръчват, защото кучето им се натравило от процесионките. Той отишло, взел да играе с гасеничките, деца нападали от гнездата в Боровата гора и се изприщило цялото. Има, нали, много случаи такива сега, които се получават и аз заради това не ми е приятно хич, като ги слушам, защото виждам, че са дребни неща, много лесно се решават.
Не знам, на Запад много лесно ги решават, но тук нещата върват много бавно. Ама да сме живи и здрави, може и да доживеем. Ако искаш така да завършим, че това започваме една постоянна рубрика, където ще се опитаме да даваме точно тези практически съвети, които днеска ти направи, с които ще се опитаме всички, които ни слушат, да получат най-практическа насоченост как и по какъв начин да използват биологичните препарати. Моят съвет е, нека ти пишат, нека да задават въпросите, да можем ние да говорим по конкретика и след това да говорим общо за другите неща, тъй като те са много микробиалните препарати. Ако те задават въпроси, ще може да отговаряме. Защото нали, аз ако говоря долу-горе с тези, които предлагат фирмата Organic EVS биозащита на пазара, нали, в тази част. Ако искат да преминем в по-широк обхват, по-такива неща, трябва да задават конкретни въпроси, за да им отговорим на хората конкретно. Затова да съветвам, насочи го към конкретика. Хората имат много проблеми. Ако можем да помогнем на 10%, ще е супер, на 20% още по-добре. Така че колкото на повече хора помогнем, ще е по-добре. Ами, аз ти благодаря за днешното включване и до следващото включване. Мерси на теб и на твоите слушатели. Нека бъдат вече така тези слушатели и наши. Радвам се, нека те да решат как да се разви. Аз, ако съм на тяхното място, ще ти задам конкретни въпроси, на които ще искам конкретни отговор. За което това е за сега от мен. Да. Здравко Мандов. Така че дочуване до следващия път. И на теб също. Приятна вечер. Мерси. Чао, чао.